Политически коректни позитивни приказки. Епизод 13. Щурец и мравка. Бабо мравке, кате джаз? Ти чам штурча за халяс? Моля да ме извините за това еклектично нахлуване, което е част от друг дискурс, но говоренето с такъв акцент е клише. Това компрометира самата идея за политически коректни и позитивни приказки. Прокуратурата се самосезира, тъй като в ролята на СЕМ е да санкционира постфактум, а не да се меси в действието. Това е груба намеса и потъпкване свободата на словото. Обвинението ви е много по-релевантно към самата прокуратура. В случая СЕМ препоръчва, а не санкционира. Действието го бавите вие. Склонен съм да се съглася. Бабо мравке, моля продължете. Штурчо, сокирес. Извинявам се за акцента, извинявам се. Штурчо, къде отиваш? Аз не е нужно да отговаряш. Въпросът е подвеждащ. Престанете да се месите в действието. Извинявам се, професионално изкривяване. Просто знам, че той ще й каже, че е тръгнал на сватба, а тя ще го затапи с въпроса какво ще прави той през зимата. Вие развалихте приказката. Сега няма как да излезе поуката. То пък една поука, справедливо ли е да се насажда разбиране, че свирането по сватби не е истинска работа, следователно щурците не трябва да ядат. Вие от прокуратурата не сте ли чували за метафора и алегория? Замислете се само колко е нелепа тази практика. Къде викаш си тръгнал? Ще свиря на сватба на Николета Лозанова. А зимата ще има ли сватби? Известните винаги се женят, развеждат се, прегрупират се и пак сватба. И теб ще те взема, бабо мравке, че зимата храна няма, ма сватби колко щеш. Край на позитивната приказка.